Привет, гаражисти! Днес ще си поговорим за коронавируса и неговите правни аспекти и как да се предпазим от него. И сега, след като спечелих вашето внимание, нека минем към истинската тема. Днес всъщност ще си поговорим за GDPR. Да, знам, най-вероятно това не е любимата ви тема, но всеки търговец в интернет, който събира лични данни, е длъжен да съобрази дейността си с изискванията на закона. В днешното мини ще ви дам някои практически съвети как трябва да изглежда законосъобразния сайт, с оглед защитата на личните данни и поверителността. На първо място, всеки администратор на лични данни е задължен да публикува в своя уебсайт документ, наречен политика за поверителност или политика за защита на лични данни. Най-общо казано, в политиката администратора дава информация защо, как и какви лични данни събира. Документът урежда отношенията с потребителите и партньорите на администратора относно начина, по който се съхраняват и използват техните лични данни. Обстоятелствата, които трябва да фигурират в политиката за поверителност, са следните. Данни за администратора и длъжностното лице по защита на данните, какви данни се събират, за какви цели се събират, на какви основания се обработват, за какъв срок се съхраняват, къде се съхраняват, с кого се споделят, извършва ли се пренос на данни към страни извън Европейския съюз, информация за упражняване на правата на потребителите във връзка с личните им данни и информация за бисквитки, какви видове се използват и как да се възрази срещу тях. Информацията в политиката за поверителност трябва да е предоставена по ясен и недвусмислен начин и да е отделена от всякакви други документи, публикувани в уебсайта. С други думи, политиката за поверителност трябва да се намира на самостоятелна страница на сайта на администратора, а не на едно място с общите условия, както много търговци правят. Политиката за поверителност трябва да се намира на лесно достъпно и видимо за всички място. Общо приетото място е в футъра на уебсайта, като по този начин политиката е достъпна от всяка една страница на уебсайта. Напомням, бутона, водещ до политиката за поверителност, трябва да е отделен от бутона за общите условия. Силно препоръчваме да се избягват неясни изрази от рода на "ние можем да обработваме вашите лични данни", "възможно е да обработваме личните ви данни" и "вероятно е да обработваме личните ви данни". Време е да поговорим малко и за бисквитките. Всъщност, що е то бисквитки? Това са малки по размер текстови файлове, които даден сайт или доставчик на услуга съхранява в паметта на вашето устройство посредством използвания от вас браузър. Те позволяват на сайта или доставчика на услуга да разпознават вашия браузър и да запаметяват определена информация. Така не се налага всеки път, когато влизате в даден уебсайт, да въвеждате отново данните си за достъп, когато презареждате страницата. Също така, благодарение на бисквитките, електронният магазин може да запомни какви продукти сте добавили в кошницата и не се налага да ги добавяте наново при всяко ново презареждане. Бисквитките биват най-различни видове. Сесийни, постоянни, на първа или на трета страна, маркетинг, функционални, строго необходими и други. Администратора трябва да направи анализ какви видове бисквитки се използват в уебсайта и да предостави информация за тях. За да отговарят на изискванията на GDPR и e-privacy директивата, администратора трябва да събира съгласието на потребителите за всеки отделен вид бисквитки. Това е така, защото съгласието трябва да е свободно дадено, конкретно, информирано и недвусмислено. На практика това става чрез отбелязване на отделни отметки в банера за бисквитки, който трябва да се появява при първоначален достъп на потребителя до уебсайта. Всяка отделна отметка се отнася до различен вид бисквитки и не може да бъде предварително отбелязана, с изключение на строго необходимите бисквитки. Допустимо е да се поставят и бутони от сорта на "приемам всички" и "отказвам всички". Потребителите трябва да могат да възразят активно срещу използването на бисквитки. Много уебсайтове използват банери, които не дават реален избор на потребителите във връзка с използването на бисквитки. Бутони от рода на "разбрах", "затвори" или "ОК" не се считат за изрично, информирано и свободно дадено съгласие. Също така, много администратори уведомяват потребителите, че могат да възразят срещу използването на бисквитки, като ги изключат от настройките на своя браузър. Подобна практика също е незаконосъобразна, което означава, че администратора трябва да предостави на потребителя механизми за управление на своите предпочитания за бисквитки в рамките на самия уебсайт. Нека поговорим малко за съгласието. То е едно от основанията за обработване на лични данни, но далеч не е единственото.
Ето защо при поръчка на стока от онлайн магазин не е необходимо преди изпращане на поръчката потребителя да даде съгласието си с политиката за поверителност. Това е така, защото обработването на данните е необходимо условие за предоставяне на услугата и без тях поръчката няма да може да бъде изпълнена. Съгласието не се счита за свободно дадено, ако предоставянето му е необходимо условие, за да се продължи напред с дадена услуга. За да е свободно, потребителят трябва да е изправен пред поне две възможности. Следователно, приложимото законово основание в случая би било не съгласието, а изпълнение на договор, по който потребителят е страна. Това трябва да бъде ясно упоменато в политиката за поверителност и във формата за поръчка. Въпреки това, ако данните се използват за други цели, като например изпращане на маркетинг, комуникация или бюлетини, потребителят трябва да е дал предварително своето съгласие. Това също може да стане чрез отбелязване на отметка за съгласие. Ако потребителят е дал своето съгласие за получаване на маркетинг комуникация, той трябва да може да оттегли своето съгласие по всяко време. Ето защо в сайта трябва да има форма за отказ, а във всеки изпратен имейл до потребителя трябва да има активен бутон за отписване. На практика това става с кратък текст от рода на: ако не желаете да получавате имейли от нас, натиснете тук. Също така, администратора е длъжен да предприеме необходимите технически мерки за защита на своя уебсайт срещу загуба или неправомерен достъп до данните. SSL криптирането е минималното ниво на защита, което трябва да е налице в един уебсайт. Не на последно място, администратора трябва да предостави на потребителите възможност за управление и упражняване на техните права, свързани с личните им данни, като например право на изтриване, право на достъп, право на коригиране, право на възражение и други. Това може да стане чрез въвеждане на допълнителни функционалности в потребителския профил, които да позволяват изтриване на профила или генериране на копия от данните, които администратора съхранява за потребителя. Също така, администратора трябва да предостави на сайта си примерни формуляри, които потребителите могат да изтеглят от сайта, да попълват и изпращат до администратора, ако желаят да упражняват своите права. Съгласно българския закон за защита на личните данни, подобни искания се разглеждат в двумесечен срок. Това бяха някои полезни практически насоки как да приведете своя уебсайт в съответствие. Защитата на личните данни и поверителността са основни права на гражданите и не са за подценяване. Останете с нас, защото предстои да обсъждаме и други вълнуващи теми, свързани с правото и интернет. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, мийте ръцете си, пийте чай и яжте чесън. Натиснете бутона тук, за да получавате нотификации. До скоро! Гържисти, едно последно включване от мен. Надявам се да сте си вкъщи, защото ние сме, но въпреки това оставяме на ваше разположение. Изпращайте ни своите въпроси и питания. Искаме да чуеме вашите предложения за теми, които искате да обсъдим в следващите епизоди. Гледайте ни, а до тогава останете здрави. Чао, до скоро!